Ние хората имаме мистериозно минало, което оставя загадки без отговор. Дали е така наистина, или тези въпроси имат отговора си пред очите ни? Като започнем от произхода и стигнем до еволюцията, древните археологически мистерии и чудновати изображения. Мистериозни хора със свръхспособности. А сега ще ви разкажа за Сибилата от Кюме. Тя е най-известната от всички сибили, пророчици в древността. Коя е кумейската Сибила? Най-прочутата в римската история. Живяла според легендите в Южна Италия, близо до Неапол, в градче, наречено Кюме. Славала се със силата си да предсказва бъдещето, говорейки в транс. Вергилий, един от най-почитаните поети, я въвежда в книгата Енеида, книга 4, където тя разкрива съдбата на Рим и целия свят. Доколкото Вергилий не е бил само поет, той е бил философ и просветен, а неговата поезия често се тълкува като закодирани пророчества. Той описва Сибилата от Кюме в неговата 4-та еколога, написана около 40 години преди новата ера. Сега ще ви дам един примерен цитат от нея, който може би още чака своето изпълнение. Велика ред от векове отново се заражда. Сега се завръща девата, царството на Сатурн се връща и ново поколение се ражда от висените небесни. Според тълкователите, това предстои да се случи. Лактанаци, Иероним и Вергилий споменават това пророчество в книгите си. Но каква е цялата история на Сибилата от Кюме? Според легендата, Сибилата донесла в Рим 9 книги с пророчества, продава ги на цар Тарквиний Приск. Когато се появила пред царя, тя поискала да й бъдат заплатени 9 торби с злато, което било колосална сума. Царят отказал цената и тя изгорила 3 книги. А на следващото си идване, тя отново поискала за останалите 6 книги същият откуп. Той отказал и затова отново тя изгорила още 3 книги, докато накрая му оставила само 3, но на същата цена. Точно те стават известни като сибилийските книги. Царят склонил и ги купил. Съхранявали се в храма на Юпитер на Капитолийския хълм, под строга охрана и заключени зад 5 врати. Всеки голям катаклизъм или война бил смятан за предсказан в сибилийските книги. А нейните книги станали най-голямото съкровище в историята на Рим. Историята разказва как римският цар получил тези книги и това е много интересно, защото той отхвърлил цели 2 пъти, а на 3-тият път склонил да ги купи, защото славата й на пророчица вече била нараснала колосално. И така първото нещо, което направили след като получили книгите, било да ги отворят и да погледнат бъдещето, казвайки: „О, Господи, пише, че на пролет ще има наводнение. Казва се, че всички ще гладуват.“ Царят казал: „Добре, знам какво ще направим. Храната ще е оскъдна, но ние ще заключим всичкото зърно в хамбарите и няма да позволим на никой да го открадне.“ И така заключили всичко, оставили народът на пост и молитва и в края на сезона отключили хамбара, в който се захранявало зърното. И той бил наводнен. Зърното било плесенясало и всичко било унищожено. Не ставало за ядене, а пророчеството й се сбъднало. А сега ще ви припомня една сцена от Матрицата, в която се срещат Оракула и Нео. И какво казва тя? „Не се тревожи за вазата.“ „Каква ваза?“ пита Нео. Обръща се, бута вазата и я счупва. А тя му отвръща: „Същинският въпрос, който ще те мъчи по-късно е, дали пак щеше да я счупиш, ако не ти бях казала нищо.“ Помислете върху това, какво всъщност искаше да му каже. Тя намеква, че самото предупреждение, чуването на пророчеството предизвиква сбъдването му. Дали, точно както в Матрицата, думите на Оракула стават причина за случването на събитието, така и при Сибилата самото пророчество можело да предизвиква реализирането му. Въпреки че пророчествата били смятани за изключително точни с времето, властите ги заключили. Нейните пророчества били пазени в пълна тайна, нещо като римски еквивалент на Зона 51. Поставили ги на най-сигурното място, в храмът на Юпитер, на най-високия хълм в Рим, Капитолийския хълм, с 5 нива на охрана. Не можеш просто да влезеш там. Дори да влезеш, ще трябва да преминеш през 5 заключени врати. Чак тогава да стигнеш до книгите. Защото те знаели, че ако враговете им, като Картаген, който по онова време също е бил велика сила,
се докопат до тези пророчества, те биха могли да унищожат Рим. Защото всяко голямо бедствие, което се случвало в Рим, вече било предсказано в тези книги. Ала пророчествата не успели да помогнат на Рим. Накрая достигнали до момент, в който напълно ги заключили и не ги отваряли, освен ако вече не се е случило ужасно национално бедствие. Смятали го за нещо като желанията към лепрекона, което винаги се обръща срещу пожелаващия. Например, класическата история: ех, да можех да виждам през дрехите на жените, и вместо да ги вижда голи, започвал да вижда всичките им органи. И тук идеята е същата. Това е като онова желание към лепрекона. Пророчеството не помагало на Римската империя, но привлякло вниманието им. Но това, което било най-интересното в тях, е, че пророчествата продължават до времената, и в които живеем днес. Според нейните пророчества, могъщият ред на вековете се ражда отново. Нещо, което е написано дори в момента на доларът. Какво е станало с оригиналните сибилински книги? Те били унищожени. Останали само частични юдео-християнски компилации на древни поети и писатели. Нейните пророчества стигат до нас основно чрез Вергилий. Вергилий описва нова златна ера. Той говори за времена, в които ще изчезне грехът и страхът. Земята ще дава плодове без усилие. Хората ще живеят в мир и хармония. Животните ще станат кротки. Вълкът и агнето ще пасат заедно. Ето и още неизпълнени пророчества според книгата на Вергилий от Сибилата от Кюме. В цитата си за пророчеството за Велик век, за връщането на Девата и царството на Сатурн и новото поколение от висините небесни, тълкователите смятат, че Девата символизира възраждането на справедливостта и чистотата, образ, който по-късно християните свързват с Дева Мария. Царството на Сатурн е мистичен период на Златен век, когато хората живеят без закони, в мир и изобилие. Според тълкователите, този век на Сатурн още не е напълно настъпил. Той се отъждествява с космическата ера на Водолея, която ще бъде ера на просветлението и единството. Номер 2 е раждането на чудесното дете. Цитирам: сега се ражда дете, което ще донесе края на Железния век. Ще възстанови златното поколение на цялата земя. То ще получи живот от небето, ще вижда героите смесени с боговете и ще управлява мирен свят. Тълкователите смятат, че това е бъдеща епоха на духовно човечество. Едно ново поколение хора, способни да обединят земното и небесното. Те разглеждат детето не като личност, а като нова фаза в еволюцията на съзнанието. Третото пророчество. Природата ще се обнови. Ще се появят дарове, които земята сама ще роди. Лозята няма да познават ножици, добитъкът няма да се бои от зверовете. Вълкът ще посе заедно с агнето и детето ще играе с усмивка край змията. За мнозина това пророчество е футуристично състояние на Земята след глобално духовно пробуждане, свят без насилие, който все още не е настъпил. Номер 4. Цитирам: променен космос, небето ще се преобрази. Небесните пътища ще се преобразят и старите времена ще се заличат. Ще се родят нови звезди. Според тълкователите предстои промяна на космически и астрономични цикли. Този стих често се цитира като знак за началото на трансформацията на човечеството. Номер 5. Цитирам: ще дойдат последните времена, но дори когато векът навлезе в своя край, ще останат следи от древното зло. И нови агронавти ще тръгнат по нови морета и войната пак ще се пробуди. В златната ера ще се промъкне сянката на старото зло. Според тълкователи, това е напомняне, че дуалността, доброто и злото, никога няма да изчезнат напълно, докато човечеството не се издигне отвъд материалната еволюция. Как някои хора успяват да предскажат и да видят бъдещето? Има някои хипотези за пътуване във времето. Сега ще ви разкажа за геният Еторе Мейорана. Считан за един от най-гениалните умове.
Той изчезва мистериозно, докато се опитвал да намери начин да пътува във времето. И след малко ще ви разкажа как. Цъкнете по един лайк в подкрепа, защото това видео ми е отнело над 80 часа труд. И напишете в коментар да искам, ако искате още един епизод по темата. А сега да се върнем към Еторе Мейорана. Ферми казва за него: Еторе беше по-гениален от Галилей и Нютон, но той сякаш не беше от този свят. Теорията гласи, че Мейорана е разбрал как да пътува във времето чрез квантово тунелиране и собствената му формула за частици извън квантовата симетрия. В трудовете му има загадъчни бележки за симетрия на битието и антисиметрия на битието. В архивите на Ферми има изречение, преписано от него: времето не е поток, а огледало, което можеш да преминаваш, ако познаваш своята честота. Формулите на Мейорана за частици без посока във времето предсказват съществуване на квантови състояния, които могат да се движат едновременно напред и назад във времето. Днешните изследвания върху квантовите компютри и Мейорановите фермиони се базират именно на неговата теория. Това поражда мит, че той е изпреварил толкова много времето, че буквално е излязъл от него. По неговите трудове се е вдъхновил да работи и Тесла. Тесла е смятал, че можеш да пътуваш във времето не физически, а само със съзнанието си. Да виждаш кадри от миналото и бъдещето. Нещо повече, той дори разработил как да стане. Но за това ще ви разкажа в следващ епизод, ако има достатъчно интерес. Възможно ли е някои хора измежду нас да проникнат в времепространството и да видят бъдещето? Знаете ли за пръстена часовник от династията Мин? Една от най-загадъчните находки, свързани с пътуване във времето. Откритие, което не би трябвало да съществува. През 2008 година, при разкопки на запечатан гроб, археолозите откриват нещо много странно. Миниатюрен пръстен часовник, на който ясно се чете Швейцария. Но има един проблем. Швейцария започва да произвежда часовници през 19 век, а династията Мин запечатва гробницата през 15 век. Едни 400 години разлика. Този артефакт, малкият пръстен във формата на часовник, по чието циферблат има римски числа и стрелки, е изработен с невъзможно добра прецизност. Диаметърът му бил около 2 см, нещо, което било технологически невъзможно за 15 век. Металът не е обявен публично, но изглежда блестящ и нов, непокътнат от толкова векове под земята. Шокиращото било за учените, че когато открили часовникът, гробницата била непокътната. Не е имало никакви следи от проникване. Официалното становище казва, че артефактът е напълно необясним, а този часовник се озовал вътре 4 века преди сътворяването на швейцарския часовник, открит в напълно запечатан ковчег. Той не е открит в някакъв слой. Смята се, че династията Мин притежава часовникът, отпътуващ в времето. В древни китайски хроники, по време на династията Мин, има текстове за времеви врати в планините и за небесни гости. А тази новина се появява дори в BBC. И нито един учен не можа да опровергае находката. Дали това не е било умишлено послание, оставено там, за да ни покаже, че времето не е това, което си мислим, и че времето може да бъде свито точно като самия пръстен? Дори надписът на пръстена поражда въпроси. Суис. Всичко това няма никаква логика. Но може би това е първото доказателство, че пътуване във времето всъщност е възможно. Тази тема ще е дълга и интересна. Не забравяйте да последвате канала за още интересни видеа.